Здравейте, приятели! Включвам се с малко нови новини. Вече официално е подписан договора за 187 нови треноги от типа Arkham S1, познатите на всички малки лазерни треноги, които са най-много по пътищата, с фирмата Sectron ООД. Както казах и преди, поръчката беше в действие. Вече има официално договор от преди един месец, но е качен преди няколко дена, официално го качиха. Имат 6 месеца да ги вкарат в употреба, но според мен ще стане доста по-бързо тези 6 месеца. Очаква се още един договор за още 28 треноги и 35 стационарни. Пак според мен ще бъде с Sectron, понеже те реално са печелившите. Просто очакваме да видим договора. Почти съм сигурен, че ще бъдат пак Arkham S1 другите 28 треноги, а новите стационарни ще бъдат Hikvision, китайските. Те са едни такива сини, писал съм в сайта за тях. Ще поговорим в друго видео повече за тях. И те са 35. В момента има в Бургас една сложена така тестова, има една на Цариградско също. Но като цяло вече нещата стават доста сериозни. Имаме вече около 100 броя работещи от Arkham S1 и тук 187 плюс 25, 215 грубо треноги. Ще има 215 нови плюс 100, ще станат около 315 лазерни треноги по пътищата към почти днешна дата, да го кажем. Там знаете решението, няма смисъл тук да коментираме в това видео. Свържете се с мен, ако искате повече информация, но като цяло това видео е да ви информирам, че има вече подписан официално договор. И като има още информация, ще кача пак ново видео, но там знаете с радарен детектор почти никакъв е шанс за спасение. Това е за това видео. Като има нещо ново, ще кача. Чао, до нови срещи и много внимавайте вече как карате, защото 320 вече бройки си става сериозна бройка и ще ги има вече в почти навсякъде. Чао и до нови срещи!